Второто, което мога да кажа, и може би единствено, за пръв път аз чувам нещо, което ме поразява с това, че един човек е проникнал така точно в моята същност на художник. Ето, това ми се случва, може би, не съм единствената, да, не вярвам, че има и други. Ето, мерси, мерси. Какво бих могла да кажа? Да, всичко, което Румен каза, е много точен анализ на това, което е моят живот. Защото моят живот, това са картините. Частици от живота, да, така е. Ами не, не би трябвало да дрънкам повече. Той каза всичко. Благодаря ви, че сте тук и благодаря за вниманието ви към тази изложба.